световно. А стандартите са много високо вдигнати С на две световни титли. две световни, европейска титла и въобще Европейска не успяха. Това беше... на отделните уреди две европейски, втори в многобоя. Но в многобоя не успяха така, и това така. беше така мечтата и целта да успеят и с европейска титла в многобоя. Да им пожелаем успешна подготовка. Разбира се, да няма травми, най-важното, за да могат да работят спокойно момичетата. На предизвикателството пред тях е 5 ленти. Видяхме миналата година възраст жени колко много се затрудни. Така че сериозна работа ги чака. Втория уред е отново топки. Може да сте сигурни, че вече са измислени изключително атрактивни елементи, но те първа ще се правят съчетанията, ще се формира петицата, така че на добър час. На добър час им пожелаваме, да, бяха събрани на лагер на националната база Раковски. Видях, че работят техника, също така и със сигурност елементи, които ще включат съчетанията. Да, такъв процес подготвителен. През последните години това е принципа, по който се провеждат селекциите за всички национални отбори. След като мине първоначалното тестиране, което за индивидуалните състезателки е контролно, а при ансамбловите обикновено са упражнения с тяло или съчетание. Това вече е по преценка на треньора. Има втори етап, в който участват по класиране, според регламент първите 10 или 12 състезателки, плюс всички, които главният треньор е забелязал през годината. Участват във втори етап лагер и вече след лагера се сформира окончателния състав, който започва подготовка, независимо дали индивидуално или ансамбъл. Така доста успешна практика се показва това, тъй като пътя, който предстои на всяка една състезателка е дълъг. Той не е в рамките на минута и половина или 3 за селекция и наистина е много важно какъв потенциал имат, каква работоспособност имат. Когато говорим за ансамбъл, е чисто като характери трябва да си паснат децата, така че си била свидетел на името този втори етап, който беше точно на така. Раковски. Иначе те вече имаха възможност и на националната база в Спорт Палас да направят лагер. Нещо много важно на този етап, защото те сега трябва да се опознаят първо и помежду си, и с треньорите. И така, една такава възможност да бъдат изолирани е много важно за това първоначално познанство помежду им. Камелия Петрова видяхме, световната шампионка, която е тук сред публиката, за да подкрепи новите момичета в ансамбъла и съотборничката си София Иванова. Камелия беше тук и вчера, така че тази приемственост, това приятелство, тези хубави отношения продължават. Сега вече виждаме представянето и на ансамблите финалисти на триобръча и два чифта бухалки. Германия с първи стартов жреби. Унгария ще видим в този финал. Със стартов номер 3 ансамбълът на Китай. Китайките, които вече спечелиха злато на 5 топки. Ще бъдат трети по ред. Със стартов номер 4 ансамбълът на България. Нашите момичета. Страхотни. Загатнаха за това, което предстои. Ансамбълът на Япония. Японски ансамбъл, световният шампион с 5-ти номер. The group from Japan. С стартов номер 6 ансамбълът, представящ неутрални спортисти 1. С номер 6 ансамбълът,
представящ неутралните спортисти, Neutral athletes one. състезателки от Беларус. Състезател номер 7. Ансамбълът на Италия. Седми ще видим италянките в единственият им финал днес. The group from Italy. И състезател номер 8. Ансамбълът представящ неутрални спортисти 2. И това състезание ще затвори ансамбълът, представящ отново неутрални спортисти. Шампионките в многобоя тук на първата за сезона Световна купа с много силно изиграване и в първия финал днес. Така че още една битка ни предстои да видим и още един комплект медали да бъдат раздадени. Ladies and gentlemen, let us welcome the group representing Germany. Сега ще видим и сребърните медалистки в многобоя. Германките за второто им съчетание в днешните финали. С втора по сила оценка се класираха те за този финал. 27 точки. След като играха без груба грешка. Много силен многобой направиха. Да видим как ще се развие днес съчетанието с смесените уреди, защото вчера видяхме, че беше сериозно предизвикателство за всички. Okay. Down to Memphis. Много добре започнаха в първата част, даже по-силно отколкото вчера, без да спестяват критерии при елементите, но във втората две груби грешки на елементи с сериозна стойност. И така малко след това спадна изиграването, имаше някои догонвания и спасявания. Но
вчера оставиха изключително силно впечатление в всички ни, така че могат само да се гордеят с това, което направиха през тези два състезателни дни. Точно така, финалите са един бонус. Винаги сме казвали това. Разбира се, за състезателките са важни. Медалите са си медали. Те им носят радост, удовлетворение от труда. Симона Дянкова беше тук за изпълненията при ансамблите с 5 топки. Тя каза, че за нея наистина германките са били много приятна изненада. Много са и харесали и двете композиции. Все пак, когато го чуеш от олимпийски шампион, това не е никак малка оценка. Междувременно сега е момента да ви кажа, че след края на състезанието и награждаването ние ще имаме студио финално, както имахме и откриващо по Нова спорт, с гост сребърната медалистка от Олимпийските игри Боряна Калейн. Така че, уважаеми зрители, съветвам ви да останете с нас, за да видите и чуете какво има да ни каже Боряна, с оглед, разбира се, на тази първа за сезона Световна купа. Там ще имаме възможност да чуем и първите по-интересни отзиви от главните действащи лица. 24-150 за германките. Много по-ниска оценка. Доста ниска и за изпълнение. Със сигурност по-ниска и на трудно с тяло, защото там бяха грешките. Но все пак е някаква норма, за да видим от тук нататък как ще се развие днешното състезание. Унгария сега. С 5 оценка влязоха на единствения си финал унгарките. Топките им не се получиха в квалификационния ден. When ordinary life shackles us, we need to get away. Get away from boredom, from fear. But not me. Fear is how I know I'm alive. Be prepared to be captivated, exhilarated, mystified. This guy? Houdini. Did you know that Harry Houdini, the legendary escape artist, wasn't born in America but in Hungary? Everybody knows I'm not here for long. Catch me or I go Houdini. Houdini was born Eric Weiss on March 1874 in Budapest, Hungary. So the next time you think of Houdini, remember his journey began far from the bright lights of the stage, in a small town in Hungary. Да ловят. И тук имаме отпаднала една размяна и един рис с допуснати грешки.
Като цяло внимаваха състезателките, доста по-обрани бяха от към емоция и енергия спрямо вчера, но не успяха да изпълнят до край своето съчетание, но все пак на финал да си на Световна купа, абсолютно. Това виждаме за тях колко си е успешно. разнообразни са двата финала като участие, така че самата конкуренция така те кара да се чувстваш горд от това, че си направил тази стъпка да влезеш в финалите. Както и ти каза вчера, разнородни ще бъдат финалите. И винаги трябва да играеш до край, защото не знаеш какво е направил съперникът преди теб, колко е сгрешил той. Ако е сгрешил, ето тук имаше едно спасяване, мисля, че това момиче изпусна на риска преди това. (24-150) за отбора на Германия преди малко, така че по тях ще сравним сега и оценката на унгарския ансамбъл. Ето още веднъж повторение на спасяването. Размяната ще бъде зачетена с наказание от 30 за това, че се премести при улавянето състезателката. Ето тук повторение на взаимодействие с серия. Остават ни още 6 изпълнения до края на финалите от Световната купа. Следващият отбор е олимпийският шампион Китай. 23-300. По-слаба оценка от тази на германките. Второ място към момента. Като цяло германките бяха с по-класното съчетание, с по-добрата динамика от двата отбора, така че нормално е при подобни грешки, допуснати от двата отбора, все пак германките да излезнат напред. Да видим сега, след златото на 5 топки, как ще изпълнят смесената композиция китайките. С трета оценка от квалификациите. Излизане извън терена. А тук се наложи да се реорганизират. В момента пропускат размяна.
Много динамика има в съчетанието, много детайли. Така, от отборите, които се отличават с сложна гимнастика, не толкова като елементи, колкото като структура на съчетанието и като преходи. Категорично не се получи. Дори и първата грешка да е останала скрита за съдиите, тъй като ние виждаме по-добре какво се случва отзад на линията. Нали, на пръв поглед състезателката влезна в обръча, но не можа да го овладее, той падна на земята. Точно така. Така в рамките на допустимото е човешкото око, гледайки отпред и следяйки какво правят и другите състезателки в този момент, да не са забелязали тази грешка, но след това което се случи на свърлянето на двата уреда, пропуснатата размяна, ще се отрази много сериозно на оценката им. А същевременно и трите изхвърляния на множество уреди бяха много интересни. Едно отбиване с шпагатно в началото на много ясен акцент, което ще бъде отчетено и като ефект. След това още едно с скокче. Постарали са се много да се отличат в това отношение. А същевременно ми направи впечатление в самото начало. Едно от малките взаимодействия беше със стойност само 0,2. Така, ако видяхте, обръчите са подредени на краката на седналите състезателки и тя само минава и го настъпва, значи че 0,3 ще е без ръце. Нали, в общи линии винаги гледаме да измислим да е с максималните критерии, но в името на това да е нещо интересно и хореографски, те тук са се отказали от тази 1/10. Сега може би... По-хубавото им съчетание, по мое мнение, или да кажем, на мен ми харесва повече това, отколкото топките. Съчетания ми харесаха и то най-вече заради наситеността, която така представят с един доста добър контрол над телата си. Пак не разбрах финала, честно казано. Не останаха така самотни бухалките, както вчера. Така да успя да ги подаде по-близо на състезателката, но пак изтича, за да... Точно така, идеята не става ясна. Да, завършва като император с жеста, с бухалките, но нещо там не смогват или пропускат, или дори може да не е домислено още. Очакваме и съдиите да дадат своята оценка. Следващият ансамбъл е българският и това забавяне. Не, ето е оценката. За ансамбли е в рамките на нормалното това изчакване. Ние знаем, да, че за съдиите е по-сложно. 20-250. Моля, посрещнете. Трето място към момента. България! И сега внимателно ще изгледаме и втората композиция с бухалки и обръчи на българските момичета. Емилия Обретенова, Рая Божилова, София Иванова, Магдалина Миневска и Магдалена Вълкова. Желаем им успех. Да го изиграят както техните треньори искат.
грешки. След изпускането извън терена не се разбраха. То личеше си така в погледа Ансамбълът на България, че са объркани кой обръч трябва да хване. След това още една колаборация. За съжаление с 4 изпускания станаха там само на тази колаборация. 2 от гимнастичките не можаха да изхвърлят. Спусната бухалка. После не се усети, че идва още една бухалка. Да, Еми не можа да види, че към нея лети бухалката. Да, риска след това също не се получи. Лошо изиграване в така да си пожелаем на финалите. следващото състезание. Предстои им Световната купа в Баку, че за тогава ще успеем да видим това съчетание, пълния му блясък. Да, както го видяхме на подиум тренировката тук. И наистина толкова е сложно, толкова е навързано всичко едно след друго. Следва, че... Много от трудните изхвърляния, които виждаме, даже са за ефект. Така че много можещи са момичетата. Просто наистина им трябва още малко време да олегне. Не искам да си представя какво е в душите им сега, защото те най-много искат да изиграят съчетанията си. Разбира се, и на мястото на Весела Димитрова и Ясена Стойнева в този момент те ще трябва да ги вдигнат чисто психологически. Че това са професионални спортисти, които много добре знаят защо работят и какви са техните цели. Така че ще се справят, ще се направи анализ. При всички положения има разочарование и имат право на това да са разочаровани. И имат право дори да си поплачат. Със сигурност ще си поплачат. И от други ден започват да отработват. Точно така. Мисля, че обсъждат точно трите обръча, които София изхвърля. И това, че не бяха съвсем точни. На повторението още по-ясно се видя, че двете хванаха един обръч и оставиха другия. Треньорите най-добре знаят каква е задачата в този момент, коя всъщност кой трябва да хване, но това е нещо, което се отработва в залата. Точно така, 19 е оценката. Да, на този етап единственото, което би било фатално, ако има някакви сериозни неточности по правилника от съчетанието. Каквито няма, така че всичко е въпрос на работа. Сега японският ансамбъл с трета оценка се класираха за този финал. Без медал в многобоя останаха те, както и китайките. До тук реално видяхме 5 различни медалиста. Точно така. Какво по-хубаво от това?
Доста добро представяне, но сгрешено взаимодействие, но пропуснато взаимодействие. Много интересно завъртане на обръча на крака имат в странично колело състезател, като обаче въобще не можа да подходи, така спести цялото упражнение. След това сериозно разминаване в синхрона на флуететата, но те ще бъдат отчетени, ако са били в коректната форма. Поне в началото бяха доста различни като синхрон. Да, ще има наказание със сигурност сериозно в изпълнение заради синхрона, но самата трудност ще бъде отчетена. Така че отново грешки, да видим къде ще ги нареди. Къде ще се наредят? Точно така виждаме, че резервната състезателка на този уред очаква своите съотборнички с минимал. Може би беше, поне така си мисля, не беше Мики, беше момиченцето. Талисмана на отбора, вероятно. Със сигурност, да, минимал се. Благодаря на нашия режисьор, че угажда на всичките ни желания. Ето го и флуетето, за което ти спомена. Наистина тече на първата състезателка, крака е доста нисък. Много ниско, да. Може би изобщо ще падне като трудност. Сега ще стане ясно от оценката. Към момента лидер ансамбълът на Германия 24-150. Втори представителките на Унгария. Трети китайките. Четвърти български ансамбъл. Отново обаче всички ансамбли, които днес видяхме, допуснаха грешки. За съжаление... Минимум по 2. Минимум, до момента. Да видим къде ще се наредят японките в класирането към момента. А след това ще видим още 3 ансамбъла до края на днешните финали, които също могат да разместят това класиране, особено при изиграване без грешка. В момента виждаме, че всеки има шанс. Шанс за медал, точно така. Второ място към момента за японски ансамбъл 23-800. Посрещнете ансамбълът на неутрални спортисти 1. Ladies and gentlemen. Да, ниска е оценката за трудност с тяло. Германия са с 4,5, а те бяха с грешка на размяна и на риск. Тук японките нямаха видима грешка на размяната, но е 4,7, т.е. флуетето е отпаднало цялото. Вече обяснимо по-ниска за уред. И така, колкото и да е странно, 5,75 е най-високата пък оценка за изпълнение до момента, защото изпускането официално беше само 1. Сега неутралните атлети, идващи от Беларус. Само един финал за тези момичета днес. 24,100 имаха те в квалификациите.
бухалките. Още едно изхвърляне с две бухалки. Да. Предишните бяха всичко друго, но не и успоредни. Получи се днес финала. Справиха се момичетата. Едно догонване, но без да допуснат изпускане. 5-10 ще бъде наказан отбора за това тичане на състезателката. Имаше и една паднала бухалка, може би в този момент ти си гледала нещо друго. Ето тук в края на терена, поне аз видях. Възможно е. Да, сега нашия режисьор вероятно ще ни го пусне. Ако и той го е видял, сега да, ще разбира се. Истината е, че моето лично очакване към състезателки на белорусите са много по-чисти, много по-категорични. Изключително много намествани и паразитни стъпки. Но това, че толкова дълго време те не се състезаваха с реална конкуренция, при всички положения се отразява на така нервността и настройката, с която излизат. Да, и техния неутрален статут по различно време от началото на годината се потвърждаваше. И това също е интересен въпрос. Кой е имал, кой е нямал, кой е бил състава, дали са се налагали промени също така. Така че и това сигурно оказва някакво влияние. Това, което нашите зрители не могат да видят, са малките гимнастички, които изпълняват танц. Нещо като танц или да, всеки има право да избере. Много е сериозен отбора. Започва доста преди Световната купа. Всеки клуб има право да заяви свои участнички. Разбира се, заявяването става с вече направен кратко съчетание или танц по преценка на треньора. Има различни стилове ги видяхме. Има комисия, да, в лицето на Елизабет Колева, Елена Духова и Савина Ганчева. Първата член на управителния съвет, другите две членове на треньорската комисия, които така гледат децата, коментират, изказват препоръки, отсяват ги, защото желащите са много повече от тези, които можем да видим. Да видим. Първа оценка. 24,900, най-малко грешки, точно така. И днес децата имат възможност да се появят в тази голяма зала. Изключителна емоция е това за тях. Да. Те са си участници на Световна купа. Реално погледнато, да, не можеш да им кажеш нищо. А сега е време за италианския ансамбъл, който също имаше проблеми в многобоя. Тук обаче имат шанс за отличие при добро изиграване, без изпускане, можем вече тук да кажем. 24,750 имаха те. Което към днешна дата е добра оценка.
Успяха без груба Чисто грешка. изиграване, да. Така, доста намествания и догонвания на уреди имаше. По спестени критерии имаше. Но на фона на това, което гледахме до момента, ще очакваме какво ще определят съдиите. Браво, да видим усмивки по техните лица. Можем да кажем, че за тях изиграването беше по-силно, отколкото вчера. Със сигурност, да. Тоест очакваме и оценката да е по-висока в сравнение с тази от квалификациите. Доволни са и треньорите, и те. Точно това виждаме. Вчера имаха солидна подкрепа. Старият ансамбъл на Италия, бронзови медалистки. Тук близо до нас също в момента имат стабилна Има гидка, защото ги чувахме. Да. Точно така. Тук виждаме повторение на едно от малките взаимодействия. Добри фуетета като форма и много интересно изхвърляне на два уреда. Поздравяваме ги за днешния финал и за това представяне. И очакваме да видим първи резултат 25,5, което означава още двама различни медалисти днес. Да. При 9 медала носители с 7 различни отбора. Уважаеми дами и господа, следва да видим И заслужената радост, която виждаме. Ladies and gentlemen, Medal Athletes Tour. А сега ще видим и последното изпълнение в днешните финали. Вторият ансамбъл, представляващ неутралните атлети на нашата световна купа. $27,500 вчера получиха момичетата за своето изиграване. Много трудно излетяха бухалките, но успяха да ги хванат.
Имаха и те спестени критерии на размени. Дори една състезателка участва формално в едно от взаимодействията, защото не си насочи уреда, но факт, че издържаха още едно съчетание без нещо много крайно като грешки. Точно така. Издържаха до края самото състезание. За хора, които толкова дълго време не са участвали също, така с доста завидно самочувствие подходиха. Със сигурност това, че вчера успяха да спечелят титлата, им е вдъхнала кураж и самочувствие. Още ще им го повдигне. Тези бухалки в началото, които излетяха толкова странно, успяха да хванат също. Ще видим сега с какъв цвят ще бъде медала им. Да, смятам, че допуснаха по-малко неточности, отколкото германките, и това се очертава да бъде единствения отбор с 3 медала. Има и нещо друго, което допускам, че съчетанията са им готови по-отрано, защото те до сега нямаха участие и така са имали възможност доста по-рано да стартират подготовката си, както между другото направиха и японките за миналата година. Първо място, още един златен медал за тях, 27,100. Най-високата оценка в този финал. Така че за завръщане на международната сцена отлично, можем да кажем. Бих искала да изкажа още веднъж поздравленията си към нашия отбор, към потенциала, който показаха нашите момичета, разбира се, към спечелените медали, и да поздравя целият организационен комитет за това, че имахме възможност да проведем още едно състезание в България на толкова високо ниво. Считам, че това е изключителна емоция за всички почитатели на българската художествена гимнастика и изобщо на художествената гимнастика, но и безценен опит за всички ние, които можем да се докоснем до гимнастиката на световно ниво. Точно така. И нашия екип се присъединява към тези благодарности и пожелания. Поредна световна купа в нашата столица на много високо ниво, а и целият свят на художествената гимнастика със сигурност беше насочил поглед към случващото се в София през тези 3 дни, защото в социалните мрежи наистина вреше и кипеше около оценки, съчетания и всичко по-интересно. За България днес още 3 медала. Златно отличие за Ева Брезалиева на бухалки, бронз за Стиляна Николова на същия уред и сребърен медал за Стиляна Николова в финала на топка. Ансамбъла не можа да покаже безгрешно съчетанията си. Добре. Една много специална награда за мен, уважаеми приятели. На Нова телевизия за поканата и за съвместната ни дейност. Много е важно това, че и хората, които не могат да са в залата, така професионално се докоснаха до спорта ни и имаха възможност да проследят състезанието. Криси Рангел. Да, заповядайте. Сега очакваме и церемониите по награждаване на последните 3 финала. Аз е такова от подиум, която беше изтеглена. Вие получавате специален ваучер от Веспа на стойност 50